Якажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с Национална телевизия СКАТ, събота, предаването е Облачили бяло. Аз съм Райна Манджукова и днес е мой ред отново да ви поведа по пътищата и кръстопътища български. Пътищата понякога са трънливи, пътища, по които много често получаваме удари от хора, от които не сме очаквали, но въпреки това вървим напред. И това напред е обща, обединена България, в която всеки е българин, който се чувства такъв, който има българско сърце и който говори български език. Днес в предаването ще говорим за едно от светите места на нас, българите. И доколкото предаването е за българите в чужбина, всъщност това е начало на една нова поредица в предаването Облачили бяло, поредица българските светини. И доколкото с това започнах, предаването е за българите в чужбина, в Облачили бяло ние ще говорим за българските светини зад граница. Фактически, ние вече сме имали такова предаване, макар че тогава още не го бях обособила в поредица, когато говорихме за гроба на Методий в Микулчице и фактически два пъти вече сме говорили миналата година, дори цяло предаване беше посветено на посещението на гроба на Методий в Микулчице в Република Чехия. Днес ще говорим за едно друго свято място на всички българи и в България, и тези по света. Място, което, за съжаление, все още не е толкова популярно, колкото би трябвало да бъде. Но ще ви помоля за мъничко търпение, преди да ви кажа кое е това място и да ви предоставя моите гости днес, с които ще говорим за това, за да обърнем внимание на нещата, които са се случили във времето, в което не бяхме заедно. Рубриката «Българска мозайка». Много обичам, когато темата в българска мозайка и с основната тема на предаването са в синхрон и общото между тези две теми в днешното предаване е съборът. Съборът като феномен, като български феномен. Съборът като място и събитие, където хората се събират не просто за да ядат кебабчета и да пият бира и да играят хора, но и да се видят, да разменят мисли, мнения. Един такъв събор, уважаеми зрители, съвсем скоро на 20 юни се състоя в Мадрид, в столицата на Испания, в Мадрид и бе организиран от Асоциацията на българите в Мадрид Балкан с ръководител Петя Цанева. Само да ви припомня, ставало е друг път за дума в Облачили бяло, че в Испания по статистически данни на испанската държава в момента живеят 164 000 българи, уважаеми зрители, което е един не много малък български град. Работят много, може би около 20 български асоциации в различни градове. Около 18 са българските училища и като стана дума за училище, естествено не мога да не спра за секунда само и върху това. 18 български училища, в които учат в момента не повече от 1000-1200 деца, а децата в Испания, българските деца, българските граждани в Испания са 23 000 в момента. Но това е само скоба и тема за един друг дълъг разговор, разговор с продължение, който отдавна сме започнали в Облачили бяло. Но да се върнем на темата. На 20 юни Асоциация Балкан успя да събере над 2000, всъщност почти 3000, 2800 и няколко българи в един от най-големите увеселителни паркове на столицата на Испания. Българските училища участваха със своите самодейни състави, защото почти всяко българско училище си има и фолклорен състав, било то за песни или за танци. И сега ще ви
предложа да изгледате изпълнението на фолклорния състав Българка от испанския град Хатива, където работи българско училище. Нека това изпълнение бъде поздрав за самите тях, които в момента ни гледат пред телевизорите в Испания и, разбира се, за техните близки, които ги обичат и чакат тук в България. Моля видео, колеги.
Уважаеми зрители, в ръцете ми, това, което виждате, е едно бурканче с пръст от това свято място, за което ще говорим днес. Това е пръст от гроба на Кубрат, донесена в България през далечната вече 2001 година от първия събор на българите в Украина, организиран тогава от една от българските организации в Украина, с подкрепа на Агенцията за българите в чужбина. Много се вълнувам, когато говоря за това, особено при положение, че цялото ни предаване днес ще бъде посветено на това място и на неговото значение за нас, българите. Съвсем скоро от там се завърна една група българи, които 9 години по-късно отново бяха там. Не, че през тези 9 години не са ходили други българи, но мен ми се искаше днес да поговорим за това какво е това място и какво е и трябва да бъде неговото значение за нас, българите. С двама души, един от които беше преди 9 години там, това е Симеон Григоров, мой приятел и оператор в телевизия Скат, телевизия Кракра, Перник, вече те назначих на работа. И човека, който само преди 2 седмици е имал щастието да бъде там, това е господин Иван Момчев, главен секретар на Асоциацията на българите по света, с седалище в град Варна. Добър ден и на двамата. И искам да ви попитам преди всичко, е така един блиц въпрос и отговор. Какво чувствате? Ти, който сега си изгледа кадрите от своя собствен филм, заснет преди 9 години и това ти се върна, и господин Момчев, който още му е прясно сигурно преживяването. Не само, че е прясно. Какво чувствате? И така на прима виста. Сърцето ми ще изхвъркне. В момента се чувствам точно така, както преди седмица се чувствах на гроба на великия Кан Кубрат в Малая Перещепин. Точно така се чувствам заради това бурканче, заради тази стъкленица, която държите в ръцете си, където взехте. Е темата. Взех си, да. Взех и искам да ви поправя, аз всъщност съм главен секретар на Световния парламент на българите, който беше избран спомен, по време на асоциация. Визитата, значи, да. Това е почти едно и също, функциите не се покриват. Но след това ще ви разкажа повече. Нека да, близо да отговори моя колега. Ние сме колеги, защото аз съм филмов режисьор всъщност. Аз съм филмов оператор с призванието за режисьор. Харесвам всичко свързано с българите. Историята. Преди всичко българи, нека да кажа на зрителите, че ти щеше да се да катастрофираш в деня, в който разбра, че има възможност да отидеш на гроба на Кубрат. Това беше преди да се запознаем с теб. И сега, толкова години след това нещо, единствено като емоции, поне ставаше въпрос за емоции, наистина без преувеличение мога го сравна с когато ми се роди детето. Значи, първото съприкосновение с гроба на Кубрат, историята. Как да ти кажа, бях нещо като... бях на себе си, защото първо не очаквах, че мога да отида на такова място. Тук трябва да ти благодаря, че единствено и благодарение на тебе, нали, това нещо остана. Минало. Минало, но за мен си остава. Ще стане дума и за този първи събор и за да продължим на този емоционален момент. Аз предлагам, уважаеми зрители, ви предлагам заедно да видим началото на филма на Симеон Григоров, направен още тогава след завръщането от гроба на Кубрат, който така се казва едно завръщане към корените. Това е денят, в който една малка част българи, артисти, журналисти, учени и обикновени хора се готвим за едно дълго пътуване. Пътуване към нашата прародина. Ще поставим ново начало за духовно единение на нас, българите, от различните краища на света, а именно мястото, където е погребан обединителят и владетелят на Велика България, Хан Кубрат.
там, в Украина, заедно ще заложим една нова традиция, с която да докажем, че българският дух е жив, потомците на Кубрат и Аспарух. Трудно ми е да започна след това, защото си припомних цялата. Уважаеми зрители, това беше нещо, което преживяхме всички заедно. И за това преживяване ще говорим днес в предаването, но преди това искам да ви кажа, че освен възможността, която ще имате както обикновено да се свържете с студиото на Облаче или Бяло по телефона, вече ще има възможност да задавате вашите въпроси и по скайпа, и на стената на Облаче или Бяло в социалната мрежа Facebook. Ето виждате на екрана изписани нашите адреси и в двете мрежи. Имаме си и колега, който за сега ще остане зад кадър, който ще ни помага. Така че очакваме вашите въпроси и по скайпа, и по фейсбука, и разбира се по телефона. Аз се връщам в студиото и искам да попитам първо господин Момчев, така че ние видяхме началото на онова пътуване. Какво беше началото на това пътуване? На сегашното пътуване. Кой го организира? Това е същото пътуване, което всъщност е едно безкрайно пътуване. Човек не може да не се изразява философски и да не потъне в тази необятност на времето, което всъщност е носи, на което българщината е носител. Ние сме много древен народ. Имало е периоди, когато учените по геополитически причини или Бог знае какво се спорили много по тия въпроси, но истината взе да излиза и тя е стройна и ясна. Ние сме древен народ. Канко брат е основоположник на българска държавност в едни средни векове, когато държави няма в Европа. В Азия те са отмрели. А в Европа още не са създадени. Това, което мен ме изуми, като посетих гроба е... Вие, извинете, за пръв път ли бяхте? За пръв път през живота си. Но съвсем целенасочен. Да. Благодарение на един чудесен българин, висок над 2 метра. Бивш национален състезател, който има туристическа компания в Украина. И тази идея за организиране на една такава традиционна екскурзия, която няма да е екскурзия, ще бъде поклонение, а всъщност всичко екскурзионно ще съпътства това поклонение. И продължаваме да уточняваме понятията, за да го напълним всичко това, да, това безкрайно пътуване с необходимото съдържание. Погребане Канко брат недвусмислено по-християнски. Има неоспоримо свидетелство на Йоан от Никио, така наречения Йоан Никиоски, дадено малко след събитията, за които става дума, че князът, кобрат, князът на мутаните, както тогава византийците се наричали хуните, е бил заведен от Войчо си Органа в императорския двор в Константинопол, където бил кръстен недвусмислено, точно и ясно и неоспоримо. Един човек лишен от всякакви нечистоплътни намерения в далечния 7 век. Израсъл и получил големи благодеяния от императора Ираклий. Затова на този гроб, и ако екскурзия, много е дразнещо екскурзията да е на гроба на когото и да е. Затова и понятието гроб може би трябва да бъде трансформирано. Въобще много е интересно и живо всичко. Защото докато стигнеш до гроба, минаваш през една жива Украина, минаваш през едни живи хора, с които и антропологически си приличаме, говорим почти на един и същ език, обичаме се като братя и са толкова живи и истински очите им така светят, че просто тази некрофилия с гроба трябва да отиде на заден план. Всичко е в тази екскурзия, в това поклонение, един купон, съвременен, истински, с необходимата доза почет зареден.
към основателя на българската държавност. Кан, великия Кан Кубрат. Виждам, че вие наистина сте се подготвил за това пътуване. И вътрешно, психологически, емоционално, но и откъм знания. Мони, ти какво си знаел преди да се качиш в автобуса? Ами... Откъде си трупал, ти знаете въобще, откъде ти е този интерес? В един от томовете на българската история, там имаше точно е толкова за Стара Велика България. Точно толкова. За всичко друго по-много, но за Стара Велика България ето толкова. Ами, откъде? От статии, колкото и малко да бяха книги, интернет тогава не ползвах или нямаше, не помня. Всичко разбрах в последствие. Нали, когато отидах там, там някакси отворих се да приемам всякаква такава информация по малко по-различен начин, не като едно сухо прочитане на някакъв материал, а осмисляне на това, което чета и на това, което съм усетил там, докато бях. Значи едва ли не, когато бях на паметника, на почета, и нарочно изчаках всички си отидат хора. Някакси, може и смешно звучи и наивно, но много ми се щеше някъде между боровете, дръвчетата, Кубрат с конете и там неговите... Някакви такива усещания. Но те са минали, ти си ги видял. Други въпроси, дали си видели другите. Вероятно, но търсех някакво толкова силно усещане, което аз да усетя. Тоест, за мен беше много важно това. Значи, идеята не е да отидеш просто на едно място, да го почетеш. Нали, моята идея. Исках да се случи нещо свръхестествено. Знаеш ли, извинай, на мен ми се случи това. Без да го искам. Защото в мига, в който нашата спретната малка групичка се качваше вече в микробуса, за да отпътува, се появи от някъде един младеж. Между другото, бяхме на 40 градусова температура. Плюс, което беше голяма жега. Това беше юни, а ние бяхме август. Август сме в въпреки това. Големи жеги явно стават там. И се яви точно из чам курията, из боровете, някъде изплува някакъв младеж по къси, скъсани гащи, гол до кръста, с обръсната глава и почернел като и обален в пясък, с една голяма турба и донесе една голяма турба с ей такива гъби. На последния, който се качваше в микробуса и ги даде. И той е последния, ще го видите, ако нашите любезни домакини тук покажат част от нашото филмче, му даде 50 гривни, което е някъде около 5 евро или нещо такова. И този младеж каза само Кубрат е жив на чист български език и се обърна и изчезна по същия начин сред дървета. Значи аз тогава съм го призовавал, явно той сега се е явил. Той сега е дошъл, трябвало е по-добре. И до Полтава, докато се върнем, всички бяхме заредени с това много особено мистично почти. Много силен момент, да. Много силен. Така че там бродят такива. Аз ви предлагам да видим още един откъс от филма на Симеон Григоров. Всъщност филм, откъс, който, в който ще ни разкажат малко повече за това място и ще го разкаже един човек, когато всички вие много добре познавате. Темата за българската древност и за древните българи или така наречените прабългари е много популярна в последно време. Този интерес периодически възниква в едни или други условия. Това, което се знае за прародината на старите българи или на древните българи, не е много, за съжаление. Но това, което знаем със сигурност, е, че те са живели при планината Имеон, т.е. някъде в днешен Памир, най-вероятно, като най-стара прародина, след което имат един период на придвижване по посока на Кавказ и Северното Черноморие, при Азовието, района на Каспийско море, там, където по-късно виждаме старата Велика България на Кубрат. Сега някои съвременни автори, най-често, по-скоро любители, аз в това не влагам нищо обидно, търсят български държавни образования в лицето на звучащи, сходно с българското народностно име, названия. Болхара, Българи и така нататък. Това е възможно. Действително, в най-старата си история българите е възможно да са създавали някакви протодържавни образования. Но без съмнение първата голяма истинска българска държава е тази на Хан Кубрат. То видяхте доцент Пламен Павлов, който всъщност беше и виновникът
да се състои първото пътуване, нека да го кажем това в ефир. Той беше виновникът да стои първото пътуване през 2001 година, когато съборът беше организиран от нашите сънародници в Украйна, казах го вече, но по неясни за никого и до сега причини, българската държава тогава беше решила, че това нещо не я интересува. Въпреки това, съборът се състоя, ще имате възможност да видите и колко хора са присъствали тогава. Сега господин Момчев не го организира държавата. Фактически държавата този път нямаше никакво участие в това. Вие казахте, че е туристическа агенция. Но ние не търсихме и помощта на държавата. Тя практически не беше и необходима. И всъщност това се оказва май, че най-правилният път. Как се намерихте вие с Румен Спасов? Сега ще ви обясня. Това също е много интересно. Един много стар мой приятел, който ми е връстник, но аз му казвам, му викам бате Славчо, доведе един друг наш стар приятел Жоро, който е председател на съпредседател от българска страна на асоциация на българите в Отания, голяма област в Южна Франция, който е играл на времето баскетбол, заедно с един двуметров българин, за който сме тогава се събрали да говорим. Да си говорим, Румен Спасов, той беше известен. Той е бивш национален състезател на България по баскетбол. Баскетбол. 54-ти набор е известен българин. Да, ние казваме все пак възрастта. И всъщност, не, той няма, той младе, той не изглежда толкова голям. И любимия му жест, когато извърши полезно движение в живота, е този. Той все едно, че вкарва в кош. Тоест от него всичко идва някъде от... Абе, много, по много особен начин вписан в пространството и във времето българин. С който седнахме и от дума на дума, тъй като аз представлявам, както ме представихте в самото начало, създадената през 2008 година във Варна, Асоциация на българите по света и Световен парламент, когато се явиха, вие бяхте свидетелка, да, над 2600 българи, имаше българи от цял свят, от 47 български общности, от 47 държави, което никак не е малко, и сме неправителствена организация, обществена, т.е. сме свободни, имаме нужда от помощ, защото не сме бюджетна организация и искаме с държавата да правим полезни съвместни неща за българите по цял свят и за българите, които живееме тук. Та Румен, който прави екскурзии, е базиран в Киев. И ние, които пък така кръвта ни кипва, като чуеме за свещените места, като това с Канко брат в случая, и спонтанно на чаша хубаво българско вино в Варненски офис на асоциацията спонтанно възникна тази идея. Да си помогнем взаимно и да го направим. Румен беше готов с организацията, преброди маршрута сам, договорира хотелите, които са прекрасни, и това е хем екскурзия, хем, нали, се опитах да ви кажа в самото начало, това е невероятна смесица от настоящия, сегашния живот в истинските му форми. Украйна мен ме изненада, аз от дете не бях ходил там. Хората работят и живеят добре, къчи необработена, земя няма, млади, социализма е отстъпил на едно друго оживление. Има стоки от всякъде, ухажване се като богата и силна държава от цял свят. Поминък има. Може би не са безкрайно щастливи, но са усмихнати и хубави наши приятели и брат. Моля да си запомните мисълта, защото имаме зрител на телефона. Ало? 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 Имаме ли зрител, колеги? Имаме ли зрител? Ден. Добър ден! Здравейте! Госпожо Манджукова, разбирам, че вашата тема е много интересна, много забавна. Но вие знаете ли колко майки, колко бащи очакваха това предаване за събора в Мадрид? За събора за в Мадрид? За което вие отделите само 5 минути. Госпожо, ще ви отговоря на този въпрос. Госпожо, чуйте ме. Моля, останете, ще ви отговоря на този въпрос. Да, наистина исках да поговорим за събора в Мадрид, но тъй като
и Петя Цанева, и другите организаторки все още са си в Мадрид. А аз с кого да разговарям за събора в Мадрид? Така че предаването за Мадрид още от сега може да си запишете. Ще бъде на 24 юли, когато тук ще бъде Петя Цанева. Това смятах да го кажа в края на предаването, но тъй като наистина ви чувам, че сте много развълнувана, а съм убедена колко много майки и сестри и баби, както казахте, очакат това предаване, така че на 24 юли с Петя Цанева и с нейните помощнички от Асоциация Балкан, които ще бъдат гости тук в това студио, ще говорим за събора в Мадрид и тогава ще покажем още много-много материали от не само от самия събор, но и от училищата, въобще от живота на българите в Мадрид. Не съм ви пренебрегнала, ще видите вашите близки в предаването. Облаче Лебяло, благодаря ви за въпроса. Мадрид, между другото, присъства Мадрид е и в нашата свързан тема, и с нашата тема. И в нашата да. Тема Мадрид е само един град от петте континента, където живеят страшно много българи. Да. Навсякъде живеят много българи и в Мадрид, това, което са направили нашите сънародници, там е похвално, разбира се. Но ето същия Румен Спасов, за който тръгнахме да говорим, присъства на този събор най-сърцато в Мадрид. И то точно след това събитие, да. Което също е събитие, но то общо държавно събитие. След вашето пътуване, да след речем. След вашето пътуване. Веднага след пътуването, вашето пътуване до Перещепена, той замина за Мадрид. Той замина за Мадрид, присъства да. По покана на главните организатори на Асоциация този Балкан. Да? Балкан. На Петя Цанева въобще имаме възможност дори и да разкаже за това посещение да кажа, на, че българите на гроба. Знаят и идеята, за това място. И да. Идеята е, след това ще пътува за Лондон по същи съображения, където има не по-малко българи живеят. Идеята е да се превърне това в едно традиционно поклонение, за да оживим това свето място. И наистина да бъде на българите от целия свят. И наистина свят. Да бъде от българите да. От целия свят и да събереме тази част от завета на Канко, брат, да събереме най-сетне съчките. Да. Да направим да. Усилието в тази посока. Имам още един зрител на телефон. Ало? Ало, слушам ви. Ало? Имаме ли зрител, колеги? Вероятно прекъсна връзката. Все пак предлагам да покажем кадри, които и вие сте успели да заснемете по време на вашето пътуване. В смисъл хората, които бяхте там. Те ще ви там. Кажа, това са любителски да. Кадри. Любителски кадри са. Нарочно решихме да не правим професионален филм, а нямахме и подготовката за това, между нас аз казано. Мисля, че, аз мисля, но че емоцията се усеща. Нека, колеги, да видим ето това, което виждат в момента нашите зрители. Това е началото на филма. Фактически това ли бяхте хората? Да, бяхме хората и се намираме, микробуса спира точно пред този избор на българщината, да, за който говорим. Да, чак сега забелязах какъв синхрон е между двата филма, направени в разстояние на 9 години. Единия се казва Завръщане към корените, а другия се казва Извора. Да. Едно и също става. Едно и също пътуване безкрайно става дума за едни и същи неща. Кръвта си е кръв, нещата са в есенциите на космоса и на... Как местните жители, успяхте ли да видите местни жители? Успяхме да видим. Така, неорганизирано просто. Успяхме да видим. Това са хора, които как битуват се по същия начин. Защото те са украинци. Те са украинци, но какво значи украинци? Те са едни хора, чието основен поминък е селското стопанство. Както и в България. Това са отрудени хора, това са хора, които си вадят хляба и които знаят, че витае нещо свещено тук. Мислите ли? Убеден съм в това. Убеден съм в това, защото това място е на мен много ми се иска да е така, имам но... информация от местни хора, че периодически, без това да е строга система, от околните селища се събират хора и си правят нещо като курбан там. Почти всяка година.
по стар български обичай или украински, как да го наречем, как да ги разграничим. Другото, макар, как че, да ги разграничим нещата. Миналата година една друга организация пак направи пътуване, т.е. дори не са организации, вие знаете, двамата да. Знаете за тях, ставало е дума, момчетата от форума Offroad България също направиха пътуване, но аз за пръв път чувам, че местните жители си правят. Нещо, да. Без да е системно, те не го споделиха, да. Много интересно би било, тъй като ми не колцина душите участниците в екскурзията, аз мога да ви ги представя, за да видите какви съчки да. Се събират. Нито един държавен служител. Това е Валентин, господин Валентин Вучков, композитор и собственик... С лисичата опашка. С лисичата опашка, собственик на един от най-успешните музикални клубове в Варна. Това е, нека да кажем, че с знамето всъщност е Румен Спасов. Ние ще го видим малко ще го кажем. Пак. С червената фланелка е писателя Атанас Панайотов. От София. От София. Валентин е от Казанлък, но живее и работи във Варна. А тази опашка е развявал по цял свят и скандинавските държави в Америка, мисля, че от Нешвил си я носи. А с знамето с байрака е въпрос на господин Румен Спасов. Ще го видим по-натам. Ще го видим по-близо. Виждам, че някаква културна програма сте, сега, сте ви изнасяли е край самите Полтава, украинци. Да. Край Полтава има един частен чифлик, близо до родното място на световния Гогол. Един от най-интересните цикли на Гогол е Вечерите край Диканка, изграден е чифлика, едно към едно, по всичко, което е писано от Гогол, едно семейство го стопанисва, сърцато изнася програми, но там си и живеят, поминъка им е и селско-стопански. И въобще видяхме една почти автентична а как, картина. А смисъл това беше договорено? Предварително ли е било договорено? Това е част от организацията, която извърши господин Румен Спасов. И се пееше, и се танцуваше, и водка се пиеше, и шишлици се ядоха, и борщ. Да, ние този клип го пуснахме в мрежата Фейсбук и беше много интересно коментиран хората. Им беше много интересно това да видят. Това е Бати Жоро, който живее в Киев и е главен инженер на една от най-големите строителни немски компании Дорж. Кой ви черпа? Това е Симеон. Не, всеки си. Румен беше организирал абсолютно всичко, но всеки си беше платил екскурзия. Това е Румен, да. Да, да между другото, няма това как също да е много важно да го кажем, че това е една платена екскурзия. Това е една платена екскурзия, защото всичко е разход, крайно сме. И че е крайно време да престанем да се страхуваме от това, защото има много хора, които са готови и да платят. Ами аз ще ви кажа. Стига някой да го организира. Аз самия много скептично подходих от самото начало. Нали? Да ви кажа, че не, звучи добре, не звучи добре да се плаща за родолюбие, нали? Пет нощувки, 2000 км, трябва да ядеш и да се почерпиш и бензина да си платиш. Няма как иначе, няма летящо килимче безплатно. Държавата тук се разбрахме не играе, това трябва да го направим сами ние българи. Така, обаче, ето да, ето го момента. Същата пръст, което всъщност за нашите любезни зрители е добре да знае, че това не е пръст, а това е било мочурливо блато, когато е извършено погребението, което всъщност е пресъхнало. И отдолу е избил един ситен пясък, какъвто и в най-добрите наши плажове по Черноморието нямаме. Толкова е ситен. Но всичко това е пясък. А тази кория Борова е... И изникнала върху пясъка, който също е интересно. Имам тук няколко въпроси междувременно, дошли от по скайпа и по фейсбука. Един от тях е от зрител от Габрово, който пита, кога общо българският събор в Украина ще стане ежегоден и кога това ежегодно пътуване до гроба на Канко Брат ще стане масово организирано от държавата. Ами ако ми дадете възможност, аз бих казал веднага, защото много пъти съм се задавал също този въпрос и съм близо до отговора му, между друго. Макар че едва ли може да дадете точния отговор, както и който иде от точен нас, договор, защото никой от нас не е представител не е на държавата. Да се дава, да. Не е редно да се дава, но идеята е тази екскурзия, т.е. това поклонение, така да го наречем, е по-добро отколкото екскурзия, но който иска може и екскурзия да го нарича. Идеята е да се прави поне два пъти годишно. Да се събират желаещи българи от цял свят и 10 човека да се събират, екскурзията е готова. Ние не бяхме повече от 10 човека сега.
т.е. всичко се изплаща. Mm-hmm. Самата, това са 5 нощувки, от които 3 в... Дадено зрителя пита, кога това ще бъде организирано от държавата? И аз добавям от себе си, трябва ли държавата, от държавата да участва? Не знам дали е редно да бъде организирано, а тя едва ли би се захванала някога. Ти какво мислиш, Мони, по този въпрос? Ами... Честно. Държавата е държава, честно. Да, честно мисля. Значи държавата трябва да го прави това. Значи държавата трябва да организира екскурзии, ако трябва и ще плаща. Защото тази държава, тие горе, сме ние. Тоест ние ги избираме там. Ние ги избираме, ние ги поставяме, ние ги сваляме. И когато става въпрос за възпитание на поколения на деца, които да знаят, това е приоритет и трябва да бъде приоритет на държавата. Не мисля, ще го обръщам на някакво... Значи екскурзии от тук, от там, нали... Нека да бъде поклонническо пътуване. Тръг... И така бъде... да е, това трябва да е политика на държавата. Било то на кобрат. Значи, покрай 24 май винаги се говори как поклонението пред Свети Кирил в Ватикана. Рим, да. Добре, обаче, ние нямаше го имаме това поклонение, ако кобрат не си е свършил работата, така да го казвам. Точно така. Преди векове. И затова наистина говорим за светите места, които не са едно и две. Вие искахте нещо да добавите? Аз исках нещо да уточня. Да. Не искам да противореча на колегата. Просто исках да кажа, че държавата би могла да намери някакви подходящи форми да се включи в едно такова начинание. Но да организира екскурзия и събор, това просто не е редно. Няма как да се случи технически това. Но държавата би могла да подпомогне един инициативен комитет, който няма да е от казионни... Тоест да си подадем ръка, да си гражданското общество, ръка. Бизнеса да е място, и държавата. Да нали, за това говорим. За това говорим. Гражданското общество, бизнеса и държавата. Имаме говорим. Още един зрител на телефона. Ало? Ало? Чуваме ли се? Добър вечер. Здравейте. Искам да ви задам един въпрос относно първата година на нашия народ български. Става въпрос, че ви там показвате, че гроба на Ханко брат е в Украина. Да? Да, обаче аз преди месец или месец и половина гледах филм, направен от други българи родолюбци, в който може би се засегна, че първата ни година е близо до Афганистан. И като са... Много сложно ви чувам, но ние не говорим за първата ни родина на българите. Ние говорим за мястото, където е погребан Ханко брат, основоположникът на Старата Велика България, вече на държавното образование на държавата Старата Велика България. И то е недвусмислено доказано, при това е доказано от немски учен. Никой не може да ни обвини в нали, това, че българите сме си присвоили нещо. Още 1984 година окончателно е доказано от Йохан Вернер, че могилата на 30 км от град Полтава в Украина, е именно на където е намерено съкровището, е наистина място на погребението на Ханко брат. Така че ние говорим за място на погребението, ние не говорим за прародината на българите, но много ви благодаря за този въпрос. Ще говорим в другите ни предавания и за това. Живот и здраве! Ние да се върнем на нашия си въпрос, който е много важен. Аз много благодаря на зрителя от Габрово, който по скайпа ни го зададе този въпрос, макар че не си е оставил името. Защото наистина е важен този въпрос. А събор трябва да има. Само събор, да добавя нещо, да? Че Стара Велика България, това е отправна точка за Дунавска България, да. Волжка България. Тя е отправна точка българи, за българската държавност. Абсолютно да. Не да. Просто за някакви така, племена, не е просто които формирование си пътуват. Някакво, който... Племенен съюз и така да. Нататък. Да. Не, малко. Това е втората държава след Византийската империя на тези континенти два. По това време. При това империя, голяма и силна. Това в отговор на въпроса. Но на това е, разбира се, една чудесна да. И голяма тема. Но аз само, ако ми разрешите, искам да кажа две думи, защото толкова е ключово това място. Значи една от хипотезите за възникването на град Полтава е, че първоначално името му е било Балтавар и че това, което означава господар и победител на от старобългарски език, а после чрез потъмняване, осветляване се е стигнало до Полтава да се произнася така, че всъщност това е била
лятната резиденция на могъщия кумрат. Територията, която той е владял, е огромна. Е огромна. И затова той е погребан там. Но много интересното е това, че след смъртта му, след като се разделя това, което бих искал да вместна, за да видим колко е могъщо това място, с какви енергии е заредено. Като синовете ми, като се базират Бат Баян на мястото, където по бащиния завет си останал там, където кобрат е царувал, Котрак е създал Волжска България, Аспарух и така нататък, и така, както го знаем, както го знаем по-исторически, една от много сериозните хипотези, което вероятно ни трябва много да докаже. Да. Нека да оставим хипотезите, че става дума за една и съща държавност, да, и да го оставим на историците. За нас е важно, че ние вече знаем, че това е мястото, да, където е. Да, но мадам, само с едно изречение, извинявам се за многословието, но сега ще бъда съвсем кратък, за да кажа, това е акцент много важен за силата на местото. Че всъщност от Дунавска България сме приели християнството. Да. По същото време, почти по същото време от Волжска България приемат исляма, а хазарите, които са наши роднини, и това е доказано, приемат юдаизма. И тези основни идеологически инструменти, доктрини, да, духовни, се приемат от една и съща, от един и същ етнос, в разстояние само на около 70 години. Всичко това става това там. Това е изключително важно, да. Това е изключително важно и... Но това е голяма и друга тема. Това е голяма и друга тема, да. Аз си мисля нещо по-простичко. Аз си мисля, че не са много народите в България, в света, които знаят къде е погребан основоположника на тяхната държава. Това също е. Ние, да, имаме тази привилегия и трябва да го използваме. Имахме зрител на телефона, обаче темата беше интересна и не знам дали все още ни чака. Ало? Чуваме ли се? Отказа ли се да ни чака зрителят? Колеги, имаме ли зрител? Очевидно нямаме. Нямаше как просто аз темата... Аз предлагам за тази екскурзия, много... за да я направим традиционна. Значи, инструментариума е в наши ръце. Аз мисля, ние нека като чрез начало, вашето предаване, чрез зрителите, да, които, да, се интересуват от подробности по тази екскурзия, да, моля ви, заповядайте, пишете на... това чудесно това, предаване, това е облаче много хубаво, лебяло. Да, много хубаво предложение. Аз смятах да завърши. Имаме обаче зрителят все пак реши да се свърже с нас. Ало? Ало? Пак ли се разпадна връзката? Няма късмет този зрител. Уважаеми зрители, предложението на господин Момчев е чудесно. Ще помоля колегите отново да изпишат на екрана имейла на телевизия, скайпа, адреса в социалната мрежа Facebook. На всички тези места може да ни пишете, може да ни задавате въпроси относно всякакви въпроси, свързани с българите в чужбина, разбира се, но в конкретния повод е за едно пътуване до гроба на Кобрат и може да го направим съвместно организациите, организация Асоциацията на българите по света, Асоциация Световната именно България, в която аз се завръщам и с доцент Пламен Павлов възобновяваме нейната дейност. Всички и заедно. Всички родолюбиви българи, организации и граждани ще потърсим, разбира се, и държавата. Няма да се размине, и за ако съдействие, ни помогне, ще бъдем се много щастливи. Но нека, ето тук е момента, господин Румен Спасов, се свързах с него в навечерието на предаването, mm-hmm, който ми каза, че съвсем спокойно и отговорно можем да обявим, че следващата екскурзия е планирана ден по ден за 13 до 18 септември 2010 mm-hmm година. За повече информация... Заповядайте да към пише, предаването. Да, нека да, ако ви интересува повече информация относно тази организирана вече, организираща се вече екскурзия, пишете на предаването, аз ще ви свърша с Румен Спасов и с хората, които я организират. И ще имате възможност да се включите. Имаме и въпроси от Фейсбука. Дали се прави статистика колко на брой българи са посетили това място? И какви средства от бюджета се дава на Украина, където се намира въпросния паметник и дали има средства от самата България? Това е въпрос от Галина Манолова, която в момента е в Чикаго, но иначе е българка от Молдова. Еми, за държавите ние горе-долу отговорихме на въпроса.
т.е. средства държавите не дават, нито Украина, нито България. Статистика, Галина, също не се прави. Да. Статистика също няма как да се прави при положение, че първия събор беше организиран от една организация в Украина с подкрепа на българската държава. Следващите няколко поклонения са организирани от друга организация в Украина и са си вътрешно украински, т.е. българите отвътре от Украина с много малко участие от други места. Това, за което говорим днес, е организирано, е съвместно. Между българи и България, т.е. асоциацията на българите по света в България. Но има и хора от Украина. Бизнес елемент, който е от Украина. Да, който е от Украина, в което също. Което е чудесно. Така че, както виждаш, различни са, Галина, начините и възможности да се отиде на това място. Може би сме все още много далече от времето, когато ще може да водим статистика за това колко българи ходят там. Времето ни е съвсем малко. Аз искам да завършим предаването с едни много силни кадри от филма на Симеон. Аз надявам се, господин Момче, вие да не сте обиден от това, че повече от филма на Симеон не. Показваме, но се надявам, че вашия професионален тепърва предстои. Ние ще ви предоставим също цялостен филм. Да, и ще може да го покажем. Искам преди да пуснем тези кадри да ви помоля да кажете на българите това, което може би не успя да прозвучи в рамките на това предаване. Между другото, прозвучаха основни неща, много важни, но нека още веднъж си кажем, че съединението прави силата. Нека се съберем, нека да не търсим държавата. Или да я търсим, но да не се надяваме изключително на нейната помощ, защото няма да стане. Това е ясно и е безспорно вече. Пробвали сме хиляди пъти и това не е въпрос явно на желание, а въпрос Бог знае на каква не политика, а на каква атмосфера там във властта. Нека хората сами да си свършим работата, да контактуваме помежду си, да чрез интернет, чрез общобългарският портал, чрез Фейсбук, чрез телевизии, чрез медии, да се чуваме, да се виждаме по-често. Ще ходим на екскурзия и там, и на други места. До Памир може да стигнем, още света е наш. Ние българи сме навсякъде по света. Да. Повече трябва да сме заедно, по-често. Мони. И до хунзите може да отидем. Поне за държавата пак аз не мога да не кажа. Давай. Така, значи моето верою е, че така или иначе има деца в тази държава. И аз не съм професионален историк и никой не съм го твърдял. Интересуваме материята, българщината и това, което ме запали по история още от малък, това беше моята учителка, госпожа Владимирова в седмо училище. И още си спомням, че в нейните часове никой не ставаше, не защото не искаше, не бързаше за междучасие, а защото искаше да чуе интересните неща от нея. И това и всички, най-лудите, и по-мирните, кротките, естествено стояха, но всички ние слушахме. Значи, учителя е разковничето на това. Ние можем да си говорим много неща. Къде сме били, какво сме правили. Може да си ги намираме в интернет, в книжки, да, в библиотеки. Да. Но няма ли го това огънче, който да запали в детето, да слуша от 10 деца едничко или от 100 деца едно да се запали, който след години ще отиде, ще направи, може би, най-хубавия филм, да. Нали, който да го представи на публиката, от който този филм още две дечица се запалят и да направят, да дадат своето. Държавата има значение. Държавата винаги ще има значение. Да, добре. Благодаря ти и на теб. Преди да си кажем с вас, уважаеми зрители, довиждане, ви предлагам още веднъж заедно с моите гости да се потопим в емоцията на това свято за всеки от българите място гроба на Канко брат. Мала Перещепина. Крайната точка на нашето пътуване. За кратка среща с времето, в утробата на нашето начало и завета на Кобрат. Всеки един от нас има причина да бъде тук, а тя може да бъде само една, защото сме българи.
началото на Общо българския събор в Украина. Газим там, където са препускали конниците на Кобрат и са граждали държава. Над преварата с тръпката от срещата с миналото неусетно ни изправя пред могилата на владетеля, съхранила през годините величието на хана. Секунди ни делят от целта на нашето пътуване, да видим и да докоснем паметника на великия хан Кобрат. Господин, то си така страни, страни за се нещо. Так, артем. Всем благое поспешение, подождь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани. В такива моменти едно подобно събитие разпалва фитила на патриотизма. Съвсем малко е нужно, за да се възпламени със страшна сила във всяка българска душа. И най-вече, когато се касае за прадедите ни и тяхното величие. Смятам, че историята и хората, които са я създали, могат да помогнат в тези тежки времена за България. Патриотизмът е ключът към спасението ни като нация. Чрез мъдростта и величието на българските владетели и духовници, съществуването ни ще пребъде през вековете. Защото във всеки българин стои един Кобрат, един Аспарух, един Симеон. Да им позволим да ни насочат по пътя, по който те са вървяли и са граждали, за да ни има и утре, и вовеки веков. Къде с меч, къде с добра дума. Това беше, уважаеми зрители, нашето днешно пътуване по пътищата и кръстопътища български, които ни заведоха на едно свято за всички българи място, мястото, където е погребан основателят на старата велика България Кан Кобрат. Едно пътуване, което, както каза моят гост, е едно пътуване с продължение, едно незавършващо пътуване, по което, в което пътуване трябва да се включат още много, много българи. Аз благодаря на моите гости за това участие. С вас, уважаеми зрители, ще се видим на 10 юли, а до тогава помнете, че колкото по-гъсти са облаците над главите ви, толкова по-широки трябва да са вашите усмивки. Довиждане, до нови срещи. Останете с програмата на телевизия град. Я кажи ми, о, облачеле бяло, о, где идеш? Де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.